събранието и към българския народ. Моля за ред в залата. Моля за ред в залата, колеги. Уважаеми народни представители, бягството няма да ви спаси от позора. С това показвате, че истинският парламент е отвън. Господин президент, изчакайте колегите да напуснат залата. Виждам, че има такова желание. Ще продължите с изказването си. Колеги, аз не мога да влияя на парламентарните групи. Това е решение на парламентарните групи, така че... Заповядайте, господин президент. Уважаема госпожо председател на Народното събрание, уважаема госпожо вицепрезидент, уважаеми народни представители, дами и господа, представители на медиите, уважаеми сънародници! Разбира се, и аз не съм съвсем във възторг, че съм в Народното събрание при тази обстановка. Но както мен, така и вас, българските граждани са ни избрали, за да ги представляваме и да решаваме техните проблеми и най-малкото да се изслушваме. Аз, разбира се, няма да коментирам това напускане, но то е показателно всъщност за липсата на диалог и защо хората днес са на улицата. Първо, разбира се, искам да ви поздравя с новата зала и да пожелая тя да бъде свидетел на мъдри решения в полза на българския народ. Обръщам се към вас, народните представители, защото в дълбоката морална и институционална криза, в растящата дистанция, няма да използвам съзнателно друга дума, между граждани и управляващи, именно Народното събрание и институцията, която следва да прояви отговорност в решенията си за гражданския мир